Етър отбеляза по-подобаващ начин своя 100-ти юбилей. Легенди на виолетовия тим и на българския футбол дойдоха в Велико Търново за празника. Бронзовите медалисти от САЩ 9-4 в ранния следобед се срещнаха с децата от школата на Етър, а в 16 часа вчера започна фиестата на стадион Ивайло. Първия матч бе между женските отбори на Етър и Медик Конин Полша, който бе спечелен от болярки с 2-1. Продължавайте да се развивате в същия дух, без контузии, напред и нагоре, момичетата на Етър Велико Търново! Щастлив съм, че съм част от вековния юбилей на Етър. И аз ще кажа, че Етър вече не е само вековен, той е хилядолетен, защото Етър е в 2000-летия. Нали така? Не бъркам нищо. Започнахме новото. Така че, честит празник на всички, които обичат Етър. Надявам се, че този дъжд, който днес вали, няма да оплаши хората. Напротив, пък в следващите 100 години Етър ще му върви по вода и ще се случват все по-хубави неща за Етър и за хората, които обичат футбола в Велико Търново. Горд съм и съм щастлив, че съм част от това, пак го казвам, защото се случва веднъж живота да празнуваш 100 години. Нали така? И ние сме свидетели живи. А толкова звезди футбол ми посрещнахте. Какво си казахте с тях? Какво е за тях това участие? То все пак предстои, де. Няколко минути, часове остават всъщност до големия матч. Но какво си казахте с тези, които се видяхте? Всъщност искам да ти кажа и на теб, и на зрителите, и на тези, които ще дойдат, че днешния матч е една невероятна възможност да видим наживо легендарни български футболисти, които скоро няма да видим пак наживо. Така че нека да им се порадваме на стадиона, а аз мисля, че те ще говорят на терена и независимо, че са минали години от времето, когато те диктуваха футболната мода не само в България, а и в Европа и по света, те пак ще покажат, че формата е временна, но класата е вечна. О, много мачове имам незабравими с Виолетта. Панелка 8 години, прекалено много да се сещам за един единствен. Ама сещам се, че мачовете с тогавашните грандови ЦСКА и Левски бяха най-незабравими. Сега ще облечете и националната фланелка, и виолетовата фланелка. Кога ще е по-голямо вълнението? Тук ме затрудняват с този въпрос. И при двата варианта ще бъде емоционално много. Кой ще победи? Ами, кой ще победи? Ще видим като съдята е края на матч. Кой е дал Етър? Ами, Етър ми е майката и бащата на футболната ми кариера. Не знам какво да ви кажа, дали съм форма или не, ще видим. Но те или иначе съм тука, се насладим на 2 по 30 минути за удоволствие и така за незабравимите 100 години Етър. Най-великият момент в моя спорта кариера, разбира се, е медалите от световното първенство 94-та и класирането и играта ми с те всички от моята генерация футболисти, които ще останат незабравими почти до края на живота ми. Повечето от златните момчета са тук, но един човек много липсва. Не, той не липсва само един, нали, все пак минаха толкова години, всеки има свои задължения и някои и са възпрепятствани, не могат да дойдат, но по-голямата част са тук и да кажем... Говорим за три най... Ако имате в предвид, нали, да, разбира се, че той липсва, ние си го почетем, както му подобава. Той, въпреки че липсва, ще бъде между нас. Кметът на Велико Търново инженер Даниел Панов благодари на феновете, че въпреки лошото време са дошли да уважат празника. Той връчи почетен знак на президента на клуба Диан Куздов, а председателят на Великотърновския общински съвет Венцислав Спиридонов старопрестолна грамота. Кулминацията бе футболния матч между звездите на Етър и звездите на България. Завършил с победа 7-1 за националите. Публиката отново се наслади на майсторството на Христо Стоичков, Красимир Балаков и звели два
двата отбора, и на легендите на Етър и националния отбор. В третата минута бе отдадена почет към покойния Трифон Иванов и всички виолетови легенди, които вече не са между живите. За стотния юбилей на Етър в старата столица пристигна и Георги Иванов, председател на Българския футболен съюз.